toho člověka. Šestá člověka. Mu to je peklča. Peklča. Ти се шно мали? Не си кажа сега што бачи. Да? Што става от заде човек? Отзади магла! Отзади магла! Пада! 220! Пада! Тука си ме даваш? Давай! Давай пак силата! Давай сега с тука спокойно човек, давай! Кога сме в прави стърци? Давай човек, карай сме обе човек! После снимките ще ги праща на ти. Няма тука, няма къде. Хубаво, загадвам. Няма тука, тук и ние камера. Спокойно, карай си. Карай си. Празна спотия. Спри да, да му кажа нещо. Спри, спри, спри. До него е човек. Спри, ще го задам човека, ще говорим. Давай, дай, дай, чака. Свърни му леко, свърни му, свърни му, свърни му. Свърни му до него да тъкнава. Колко бика е мотора? Колко бика е мотора? Колко? 600, бе?